Следващия прочит, можем да кажем, че ни е Бог познат, защото откриваме в първото послание на апостол Павел към Коринтяните, 11 глава, 23 до 26 стих. Четем и го слушаме всеки път, когато излезе пред трапезата, която Господ Исус е приготвил за нас. Ето какво казва апостол Павел. Защото аз от Господа приех това, което ви предавам, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодарил, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е нова завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Амин. Днешната проповед съм се опитал да свържа Старозаветната Пасха с Господната трапеза. И на всички нас доволно ни е позната историята на Старозаветната Пасха, на Еврейската Пасха. Това беше последната надпис, защото Господ вече беше извършил всички останали и оставаше само ангела на смъртта да мине и да вземе всички първородни в Египет. И първоначално нямаше избавление за него. Господ даде изходен път. Според своята дума, Господ щеше да вземе живота на всяка първородна, независимо дали беше животно или човек. Всяка първородна душа щеше да умре. И това щеше да се случи дори в дома на фараон. И може би за фараон, това е просто поредната битка на боговете. Пред себе си той има Мойсей, който твърди, че е говорител на единствен истински Бог. А от другата страна е той фараон. Бог на земята. Вероятно много пъти преди бяха оспорвали неговата божествена власт и той се оказва победител, защото днес точно да е различно. Днес е различно, защото пред него стоеше не някакъв самозванец. Мойсей не беше просто говорител на някой самозван Бог, а пред него беше Господ на господарите и Бог на боговете. В словото ние четем, че Господ заправи сърцето на фараон, за да бъдат пуснати евреите да отидат в пустинята да пожертват на своя Бог. Но сърцето му нямаше да се заправи, ако преди това той сам не го беше заправил в себе си. Защото всеки човек сам решава как ще реагира срещу Бога и сам решава дали да заправи сърцето си към него, дали да не го прави. Дори фараон не беше изключение, който си мислеше, че е Бог, но беше просто един смъртен. И на него не устигаха 9 напасти, които Господ извърши от неговия народ и от него самия, но трябваше да мине и 10-та. И това, което Господ даде като изходен път, беше спасителният пояс за евреите по време на Пасхата на Господа. Защото ангела щеше да мине и да вземе живота на първородните. А това щеше да бъде удар за което и да е било семейство в Египет. Библията ни свидетелства. И фараон стана през нощта, и той и всичките му слуги и всичките египтяни. И се надава голям писък в Египет, защото нямаше къща без мъртвец. Ето това беше резултатът от Божията дума или по-скоро от непочинението на това, което Господ бе обявявал много пъти преди това. Каква беше целта обаче на Пасха? Не беше ли тя да спаси Божия народ? Опасността от смъртта беше непосредствена и Господ помисли изходен път за народа си. Избавлението беше голямо. И Божествената заповед беше Пасха да се празнува на 14-те ден от първия месец. И дори това беше направено за вечер
закон. Нещо, което да се празнува вечно, да се пази вечно, дори още преди да е даден закон на Моисей на планината с него. До тогава, до този момент, Пасхата беше най-голямото доказателство за Божията любов, което Господ можеше да даде на народа си. Египетският народ беше един горделив народ, чийто управник смяташе сам себе си за Бог и му беше нанесен смъртоносен удар. Но на света няма друг Бог, освен Господ, и това бе доказано наистина по безкомпромисен начин. Синът на Бога на Египет падна на жертва в войната на баща си. И това показа, че Бог, че този Бог не е нищо повече от човек, чиято съдба е в ръцете на единствен истински Бог. Може би по подобен начин, но много по-късно, Словото Божие, Сина Божий, ще бъде пожертван отново, за да спаси народа си от смъртта. Но този път не да го спаси от някаква моментна непосредствена заплаха от смъртта, а да го спаси от смъртта на душата. В онази пасхална нощ, в Египет, много животи бяха спасени едно време. В нощта, когато Господ препаса престилка и изви краката на учениците, установи тайнството на Господна трапеза, щяха да бъдат спасени също много животи, но този път вече. И нямаше от тук на сетне да се налага да се жертва отново и отново, за да бъде покрит греха на грешника. Единственият агнец, Божия Син, щеше да бъде пожертван, за да умие греха на мнозина. Пасхата и Господната трапеза. Нека да размишляваме каква е връзката между тях, освен очевидната. Факт е, че и двете са установени в края. Пасхата в навечерието на излизането от Египет, а трапезата в навечерието на спасителното дело Христово. И с това искам да кажа, че в това, което Господ извършва на места, се събират всичките тези три години служения, които Той има на тази земя. И заведено служение. Освен всички тези 30 преди това, които Той е служил, но може би по малко по-различен начин. Евреите трябваше да намажат праговете на кръщите си с кръвта на Агне, когато минаваше ангела на смъртта, а Христос даде своите кръв и плът, както беше жертва на Агне. В историята, Пасхата се превърна в неотменим празник за евреите, за да си спомнят, да си припомнят през какво са преминали. И всяка година, както чухме в неделя, те трябвало да идват три пъти в Йерусалим. Един път задължително заради Пасхата. И в същата тази човешка история, Христос остави трапезата като един активен спомен за него. Защото Господната трапеза е възпоменание, то е спомен, напомнен. Но това възпоменание е много повече от едно, от един прост спомен, да се спомним какво някакво нещо е направило. Това правете за мое възпоменание е анамнеза. И гръцката дума съдържа смисъл на динамично действие, което е изображение за всичко, което Господ е извършил в живота, както в миналото, той го прави и днес. Какво би могло да означава обаче този активен спомен? Всъщност, българският превод дори със словосъчетание би било твърде слабо да опише смисъла на тази гръцка дума. Ние активно си припомним всеки път, когато ядем и пием на трапезата Господня. Затова тя е нещо много повече от припомнянето на случилото си. Когато ние участваме в трапезата, нашето участие в тялото Христово, в църквата става дали още по-реално. Крайна сметка Христос каза, че който не пие от кръвта и който ми яде от плътта, няма живот в себе си. И напротив, този, който се храни с плътта му и пие от кръвта му, има не просто живот тук и сега, а има вечен живот.
И тези думи той изговори, след като получаваше слушателите си за дявола, който слиза от небето. На друго място се казва, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което слиза от Божиите уста. Исус Христос, Словото Божие, слезе от небесата и стана човек. И именно Божието Слово е небесно хляб. Неговата кръв и неговата плът ни дава да ядем и пием, защото именно така имаме вечен живот. Чрез този действен спомен и участието в причастието, ние имаме участие в този вечен живот, който обаче също е дар. Всъщност всичко, което Господ ни дава, е дар. Защото какво притежаваме ние в този свят, което да ни е Божие и да ни е дар? С благодарни сърца готови да се отворят за Божията благодат и да имаме този Божий дар или с неблагодарност, с настроението, че това не се дължи по право. Дали пристъпваме с трепет пред Господа, който присъства на и в своята трапеза, или за нас това е просто поредната църковна активност, която се е приискала на пасторите на църквата? Редно е да си говорим на тези въпроси, за да не би да е ден, а да не разпознаваме кой е тук с нас. Защото благодарността е основна съставка на християнския живот. Наред с святостта, с вярата, с надеждата, с любовта и още много, много, много друго. Благодарността трябва да е основно вътрешно състояние на сърцата ни. Не само когато пристъпваме към трапезата, но и когато получаваме всяко нещо от Бога. Защото пак ще кажа, кое, което притежаваме, е наше собство и то не е това Бога. Има ли нещо такова в нашия живот, защото дори живота, който имаме, той не би бил наш, ако Господ ние ни го беше дал това. Чрез трапезата ние получаваме духовна храна. Защото, да си кажем честно, християнския живот е едно предизвикателство. И едно трудно страстване. За да продължим да живеем вярно и израстване в святост, ние непрестанно се нуждаем от храна. Джон Уесли казва, че причастието е храната на душите. Тя ни дава сила да изпълним дълга си и води към съвършенство. Исус казва на тълпата: аз съм хляба на живота. Който дойде при мен, никога няма да отърмее, и който вярва в мен, никога няма да ожърмее. Ето защо ние се връщаме към трапезата отново и отново, за да подновим силата си. Тръгваме си получили сила, за да живеем като ученици, като свидетели на Бога. И затова в след причастната молитва се молим: дай ми да идем в света със силата на Твоя Дух. Не с нашата собствена сила. Не с това, което имаме ние като таланти, не с това, което сме научили през живота си и можем добре да го вършим, но с Твоята сила, с тази сила, за да отдадем себе си на другите. А благодата, която получаваме в трапезата, ни прави способни да изпълняваме нашето служение и нашата мисия в света. Любящият Бог, който ни среща на трапезата, ни дава дъра на вечния живот. Защото сам Исус представя себе си като духовния хляб. И отново ще кажа това, което Той самия казва: който се храни с кръвта ми и пие кръвта ми, има вече живот, и аз ще го възкреся в последния ден. Поканата към Господната трапеза и за Господната трапеза идва от възкръснания и присъстващ Христос. И макар ние в точно в този момент на Страстната седмица да си припомняме неговите дела, които Той е извършил на Юни 4-та, не е безполезно за нас да си припомням и леко в аванс, че Христос все пак е възкръснат. Христос не е останал в гроба и не е затиснат с камъка,
моите умре. И Христос е жив и днес. Накрая скъпи брати и сестри, подобно на Пасхата, която трябваше да бъде ядена в семейството, така и трапезата Бог установи със своето семейство, със апостолите. И по този начин, когато ние участваме в причастието, заявяваме, че сме част от Неговото семейство, от Христовото семейство. Ние благодарим и ядем заради великото избавление, което Господ извършва в живота ни, спасението на душите. Нека сега, когато пристъпим към трапезата, да благодарим в сърцата си за този неизказан дар, който Господ ни е дал. Вече ни живот. Нека Господ да ни благослови. Нека да намерим това за това. Отче, благодарим ти, че ти си с нас. Благодарим ти, че Христос е с нас. Твоя Свят Дух прави всички твои благословения реални в живота ни, а и прави и да вечния живот реален за нас. Благодарим ти, Христе, че ти жертва себе си, че ти предаде себе си за нас. И то, за да можем ние да сме духовно нахранени и да отидем в света със силата на Твоя Дух. Не за друго. Не за да изграждаме своето собствено царство, не за да изграждаме своята си империя. Но Господи, за да отдадем себе си за другите.